То е много голямо това момче. Вече имаме една птица, нека машина. Виж какво голямо момче. Какъв грамадански е това? Само гледам да не хване на... Опа! Опа! Добре. Аут. Добре. Ох, сега ще ме забие. Защо трябва да направи така? Аут. Авантаж за Бени. Добре, готови сте. Страхотно е. Браво. Много равностоен партньор имате на това. Браво. Това го загуби вече. Това се знаеш. Браво. Не. Сара, ела пий вода. Можеш, ела пий вода. Почни ли само? Ела пий вода, бе. Ох, боже, това не те наша крила. Ох. Аут. На Сара и липсва малко тактика, май, тарикатлъци. Да забива... нали? Тактика. Иска още малко... Но то е рано още. Точно това е. Ай в другия край. Така с равностоен партньор е интересно. Да. Има 4-5 връщания по линии, да почнат къси топки, да почнат да ходят, да се стигат.
После има древно, това са Уимбълдън и Куин. Древно, Гледай какво правя, Стефи. Гледам тези не гледам. Страхотно. Браво! Видя ли какъв удар? Ей това, тарикатлъци. Където е? Той е в другия край, да. Страшно. Не можеш да го спаси. Тя напредва. Това не е един за кой? За него ли? За него. А, за Сара. За Чакай. Сара? Кога го изпревари? Кога бе, нали той водиш? Това беше трети. Виж какви... Той не може да бие и сервис, ми прави впечатление, а? Така ли? Той е много... Разбира ли какво говори? Ние също ще говорим. Преминавате също ще говорим. Никога родителите няма да се чуят. Какво е родителите? Същото и го говорят те, тя в треньорите слушат. Винаги така, външен човек. Тя като го кажеш, то от Тома, разбираш ли такъв Едно и също нещо говорим, като го каже преподавателата вече има сила. Вътре. Добре. Охо, ето тук сега. Ето, чудесно го даде това. Браво, бе, браво. Страхотно. Страхотен път. Ето надолу. Наистина е невероятно. Какво му казва? Този филм след 10 години, знаеш колко ще ви струва? Милиони! Знаеш колко ще го продавам този филм? Пари ще изкарам от този филм. Пари ще изкарам от този филм сега. След 10 години. Ако си жив. Ще го оставя наследство. И значи 10 трябва да залата. В 10-15. Стефи, искаш да вземем по една ракета и ние да почнем да играем? Си вържа колената. И трябва някъде най-великна количка да очаква. След един такъв матч, директно седаш в стола и няма да връзваш. Аз от тук не мога да стана. Интернет не занимава. Ами аз сега не мога. Не, спри. Ай, спри го, после ще го пуснем пак. Да ни изтърва матч сега. Иска в Гърция нещо да изправят съобщения. Аз после ще ги гледам на спокойствие, ще ги анализираме. Сега не мога да гледам. Така. Колко стана? Виж каква, обаче има страст голяма, има спортна злоба. Двамата родители. Къде ги сложи под гащите? Гледай, страхотно. Айде сега далече. Добре, браво. Това е добър партньор вече с това. С него трябва да тренира. Що го правиш това, Матич?
Леко. Добре. Опасно е. Тя като играе, може ли да се абстрахира от публика, от познати, от приятели или само гледа към нас? Трябва да свикне. Няма да играе Тя няма да играе от пред човека, правда? ще играе пред 10 Трябва да се 000. научи да се абстрахира. Не, когато са познати става въпрос, да ги поглежда. А не, тя се мобилизира. Така ли? Пред публика много обича да играе. Не, става въпрос позната, ма тя не се ли разсейва пред теб, като те погледне да я поздравиш? Не ти отговоря. Мобилизира се, тя не че се разсейва. Мобилизира се. Прави густо да играе пред хората. Да, Да я гледат. тя е артистка. Не? Така, се мобилизира. Не е обратно идея. Не е разсейва, се мобилизира да покаже. Играе, още играе. Оли, тя го победи ли, бе? Мен ми е неудобно да ви кажа. Кой е бащата?